Аз съм Тонки Сантриплет, днес ще направим, както ви обещах, малко висока клип на League of Legends. Този път го снимам сам, без приятели. И така, имам само 2 чемпиона, но сега събирам за да си купа някой от тия по 6300, нали? Скоро ще се снимат влогове, още в момента търся приложение, с което да си снимам от телефона, за да да почна клипове на Clash Royale. Там вече имам 4 легендарни. И така. Да, чакаме. Да, 14 левел съм, сега ще ви покажа. 14 левел съм... Копа това? Не. 14 левел... Профил, къде ми е? 14 левел съм, левел... Оп. Да акцепнем, да виеме. Тия чемпиони, къде ги имам Маус, Хари, Уорвик, ги няма, така че съм спокойна. Трябва да пишем, бържа мит. Топа отиде на кино. Значи най-голям левел имам с Уорвик, с който съм 4-ти, после ми е с Бранда, който съм 2-ри. И Маус Хари, с който съм 2-ри. Бранда тогава, още в началото, не го играх адски много. Мит. Така. Къде ми е Маус Хара? Джъга. Бот топ. Талон. Талона ни е... Не се е писал какъв. И той има Уорвик. За купенето Уорвик е ефтин. Всеки може да го скупи. I first. Top. Top, I'm first. Спрете да спамите, бе, тъпаци. Готови ли са? Готови са. Чакай. Мастери. Мастери 2. Rampage 2 и Мастери по 2. Да, както вижте имам Art Survival и Need for Speed. Ход писали там, какво беше, я свалих с нощи. Играх малко. От техния Уорвик, Сорака, Талон имаме ние левел 4, Варус имаме това отгоре всъщност не знам какво е. Тимо, защо ме проклей, господи? Вижте какво мислихме с един мой приятел от София, който е истина. Дявол се молил на Господа да му разреши да направи едно свое нещо. И той така създал това. Господа му позволил и така дявол създал Тимото. Най-рейджващия от рейджващите чемпиони. Опа, брат ми, излизай. Сори за включването. Аре, я ще бегай. Затвори вратата. Сори за включването, малък е още. Мастери, Уорвик, Тимо, Сорак, Чукет, Шен. Този, който знае историята за Зеда, гадно е.
Този, който не я знае, да я гледа. За клипа към за клипа към историята, линк долу в описанието ще оставя. Долу в описанието. И задължително да цъкнете това бутонче, което изглежда така. Ако това видео не събере минимум 20 лайка, ще плачкам. Ще ми се пътат сълзи. А някой компютъра му е картоф. Не. Аре бе, мастери. Най-накрая. Така, оп. Еми, гаскам ми да. Точно, ти какво правиш тук, бе? Идиот. Да, това ми е мастерито с такова. Талона. Мастерито. Те още нямат айтеми. Брат, адски тъпите сте. Те нямат още айтеми. Не, или просто не са дошли. Откъде съм? Сега си направим фарм от 530. Мастерито! Бум! Срезако. Стига, бе! Тимото, гадно, мръсно, шибано. Миньони. What are you doing here? Тези миньони не знаят ли, че не е хубаво тук до колата. И това Тимо също. Тимо, мръсне, като тебе. Мастерито. Мисля, че ще ми ганкне. Пак. Мисля, че ще избегна. Опа! Where we go? Малко съм. Бедева. С Хюнем. Ще мрем. Ръкал. Супер, и дигнах лева. Знаех си. Ще нагоре викам. Така. Това ми е... Супер. Мога само това. Добре. Така правим. Тази книжка я искам, ама не можеш да купим от нея. То си има телепорт, човека. Това Тимо как ме дразни. Кобе, да видим какво става.
Какво брат, вие сте двама? Къде отидах? Къде отидах? Абе, какво брат, вие там сте двама? По дяволите двама сте. Но целите им. Дева. Добре. Това беше добро. Дева. Дева, това ти му дева. Дева, това ти му дева. О, не, Тимото има лут. Фак. Нема айтеми. Той аз нямам. Нямам пълни айтеми. Къде тръгна, бе? Мой човек, къде тръгна? Аре, Тимо, ела ми подкува, бе. Опа, сега ще си скочи на където тук. Защото трябва да тикна. Добре, мастерито. Идва и му скачаме! За какво си фалих игнайтера? Ще да го отрепем. Да ми дойде, само да ми дойде. Да ми дойдеш, Вълчо, да ми дойдеш. Да плървай, само да ми дойде. Ще го направим на 5 пари. Опа, Тимо! Ще да правим на 5 пари, като имам. Докато имам, ще бъдеш, ама... Там ще тук трябва да стъпим. Аре бе, брат, ти си Шен. Те е Сурака, тя съпорт. Трябваше да си мисля, че той майде. Големото точене на деймидж. Не го убих. Не мога да го убивам.
Мога да го убия. И да ми видите какво скинче си имам на цветята, на листенците. Вие май го видяхте, ако са забелязали в началото. После това и купуваме онова. Типа не мога да го взема едно в едно. Тримото е вече две. Сураката няма айтеми. Мастер добре, Тома добре, аз съм си зле. Варуса, окей. Абе, пустиняк. За къде викате? Що въпросите? Че няма хора там ли бе? Право там е. Трябва да се фърлят по някой и друга магийка. Окей. За няколко секунди си мърси. Не се види за... Не, то по-любов, ако няма. Толкова нашия човек е тук. Чай да се стигнем веднъж това. То сега ще го използвам. Да, така, таката ми е от... Къде намълзаха? Но трябва да внимавам, защото това мастер е толкова качество. То си взел пилпавче. Аз като се разкартитам. Ах, Уорлуика, скапан! Той по-отзаде идва. Вълчо! Ето. Това ми е скинчето на роботче. Ха-ха-ха-ха-ха. Глей са. Панар. Не мога да напусна тук, ще стане лошо. Мастерите да си загонят, те да си се оправят. Това слаба работа. То скоро ще на втори левел. Бомби тримата. Оп. Те, покътни оказ.
Аха. Това ти има толкова гадно. Адското. What are you doing here? Rampage. Викам си и дали да му канка на тето е Шен. Да не и дали. Като гледам ми става шал направо. Той ще на колко? Добре. Планирам една асистенция. Фуш! Как стана това? Сега то ще вземе лесен дабъл. What the fuck? Брат, как стана това? То си взе лесен дабъл кюб, как стана това? Аре, поне взимаме дракона. Така, парфюмирайте. Сега тръгваме за шапката. Ability Power има на червена. Видно неща така. Тай края, куеме хора. Куеме тежко. What are you doing here? Да ви питам. Абе, ей, ти си под кула, ти си ми под кула. Си ми под кула. Ако те убие, мой си. Аре, скочите ми 5 в 1, бе. Идиоти. Аз не съм се разсънил. Godlike Brawl Town. Правил съм Legendary Season. Така. Сега точно ще му купим. Това ти му скапа, му направо, сега ще му скоча, ще го направим на мазъл. Така. Право е. Чай, сега ще танцувам на трупа. Скапнал тим. Ще танцувам на трупа. Добре. Но какво сме направи? Само стъмна. Executed. Shutdown. Да пушаме с майсторите тук. Игнайте.
копа там. Аре, стига, бе! 3-1. Е! Какво стана току-що? Добре, че това го записах. Моля, мила, тия ни направиха на 5 пари. Чай, брат, аз направо се предавам. Ще почнем нова игра, хора. Брат, кой ще правите ви? No. Погледнете ги. Вече до инхибитата стигнаха. Ко не се отказва теб? Ти връща мамици, не разбирате нищо. Ето! До инхибита даже стигнаха. Ти ба, твоята мама ти му. Тимото изяде боя. И собраката, бе. Та скучка, какво търси тук, не знам. Знам, бе, брато, знам. И върви къде, бе. Вземте меча. Арбе, Вълчо! Арбе, Вълчо, бе! Арбе, Вълчо! Ти си фърлил не върху кой трябваше, бе! Ей, Вълчо! Ей, Вълчо! Как ми... Да си на... Да го убиеш и да ти го къснат в последния момент. Абе, Талоне, нали си имаш легендари? Престани! Тъпанари. Еми, така става, като ти са тъпаци. Yes. Ако дадете носа, ако ще прави. Бум, мой кил. Не справяхме се. Хора, питам ви. Че си качвам краката, просто така ви е по-удобно. Питам, ще направим още една игра и ще приключваме. Но тавана ще дам, защото е добър. Дабъл или трипъл или
Ко прави просто не знам. Ще търси мач. Скоро ще има епизоди на Ark Survival Evolved и на Need for Speed. CSGO го изтрих, но ще го свалям ново. Така, Payday 2 имам на него, наистина просто игра за кеф. Жега ми е. С тия слушалки хора е много топ. Брум. Кой имам? Нов месец. Чакай тало наприемам. Айде, приемам. Ще направим атитоте. Той тук сформирал цел екип. What the fuck, браво, мен. Къде да отида с върви? Ами топ, не бот. Бот. Sorry, аз пронесах бот. Аз съм спот. Просто как ме сърпи. Вижте, чакайте да видя, да съм сигурен да реша го взема. Вижте котата си направих. По-отблизо. Вау. Така. Това ми е досъл. Нека ме и пастир. Някой тук май има ли в пастър. Какво, брат ми? No боди, никой. Който no боди е тук. Най-накрая, ако тук някой не приеме, просто ще се ядоса. Всички я приемат. Кое мълчи? Не знам. Братство. Янис! Какво правиш? Тази някой, който не е изостъден. Добре, ама айде излез от другата стая. Сега вижте кой най-много искам по ревика си. Не. Искам адски много.
Не. Жестоко много. Невероятно. Это Thunder Hunter Warwick. Это Pinkfire Warwick. Yes, Subativo! Master Eater Jungle. Според Ignite гледам. Темата пак. Assassin Mastery. А после, като свърши тази игра, ще покажа един мой приятел какъв скин има на Mastery, който му се падна от чест. Като се го отвори. Обаче скина е яка. Какво правиш, бе? Я не излизай. Моля те. Благодаря. Малки братчета. Тия, които имат малки братчета, долу в коментарите да напишат. Имам малко братче и да напишат дали го дразни или не. Дали ви дразни или не. На Jinx тя няма компютър картоф. То Виктора също. Значи Виктор Тапак, мастерито, ако е джангъл добре. Димото Тапак, Сураката Тапак. Абе никой не ми помня. Оттекна просто само той се справя на такова, ако са бои. Ще сложиш ли тези муиви? Не може. Сега ще дам един, само един. Дай ми кутията и ще ти сваба. Тя имаш кликайте ми си купуват. Скорост 540. То е 130. Аз съм Виктор Спалнер. Ало? Закрепим карту. Да сменим малко удари. Супер, това такива. Контрол 1. Аз съм хубаво. Контрол 2. Не искам да ги слагаш съм. О, Джинкс. Искам да ги Аз слагаш колко я мразя. Аре, пусни да ми метнеш още едно, ма.
Добре. И не съм си ме извоем на хлебото си. А пак стана. Не я игнатнах. Но къде ще умре? Рано или късно ще умре. Задължително трябва да се взема. И ето той айтем. Хиляда и 50. Бате, нали няма да го изписваш онзи важния учебник. Този не е важен. Това ти не знам как. Онзи, който ми е важно. Днеска ми хака. Която е била вече не била. Не. То умира. Пусни, бе. Та, шех да я убия. И она и двете шех да ги убия. И... Убих ли я? Не. Ми се прави Джинкса много силна. 2 в 1 и я отрепах. Скачаме. Стън. Та се прави да си купа. Да се прави да си купа. Такова е. И що ме килна. Бате! Да. Това го слагай при фломастрите. Африка за малко парички. Много видеи си ги взех. Това на старта писал. Знам, че не е разбита колата, аз бех Африка за парички.
Бати, Не можех, няма. а за какво са ти? Тихо, Яни, Сара, прецакаха ми играта. Това. Какво е? Дай си ми го това. Ами за какво е? За писалката. После ще ти покажа. Добре, аз сега ще... Ужас! Хвана ме в капан. Нали не беше кил на това на колата. Направих си това. Фарма ми е нищожен. Още малко и ще стилея и Джинкса ще умре. Това жестоко ще умре. Ето този айтем ми трябва, този. Така. Тимото. Добре, наваксах 7 кил. Скочиха ми 3 мотре, пак е добре. Какво каза Антонио? Я не стихо. Казва ни тихо. Не ми казва Янс, а ми казва и брат ми. Брат. Добре, брат ми. Машина. Съсута на Урвикс. Не съм представя кои неща съм правил. Много грозно. Много грозни неща. А дръжи другото. И другото си дръж. Мати, и другото си дръж. А това трябва ли Team fight! I coming! Дигаме това. Идвам на Team Fight. Бум! Кой спечели Team Fight? Бум! Дабъл! На Killing Spree съм. Супер! Джинкс е тук. Брата се калва.
Ти се изпъката умърнеш. Знаеш ли те това, където рисува? Това, където рисува! Те това, където рисува, бе! Ето рисува тихтико. Дай ми го. Дай ми го. Опа, си лесен табъл от нашия отбор. Чай да си задам курс надолу. В момента с ураката имаме най-много сериозно. За сега аз с ураката имаме най-много кил. Ако направо ще не съм на буквално килинг спри от нашия отбор. Да, ще бъда на килинг спри, защото ми е мод. Бум! Свалихме го. Бомбата как ни пропусна. Бомбата как ни пропусна. О, Джинкс! Какво правиш тук, бе? Искаш пак ли да те килна? Пак ли искаш да те килна? Опа. Добре, да правим си 7 кил в момента. Алкая. Алкайката ми, бе! Тома ще умре от твато ми, за да... Окей. Не умря. Що? Стимото съм на Килинг спрямо и това. Добре. Я. 6 какво прави? Добре, прави нещо. Ама ясно знам какво прави. Лъка. И сега това ми е за 10. Супер. Но, луди ли сте? Ние ги правим на 5 пари. Бе. Джинкс. Джинксовица. Джинксовица. Мастерицовица.
Не и при това. Добре, той стана безсмъртен за няколко секунди. Да, това на ултимейт да става безсмъртен за няколко секунди. Макар и секунди, се е доста добре. Няма как да се направи ейс в това положение. Добре, отивам за реда. Почваме го! Аре, тимфайтка. Есть. Сораката! Майко мила, дабли, трипали ейсове. Мастер Итла. Мастер И! О, да! Рата толкова ще помогне да ги Да, така бе! Пуснахме го! Така бе! Той е Мастер 12. То 0-11-0. Това бе. Абе, за тимфайт сме. Еба, пак как стъмва. Срокта хубаво. Хубаво чрез порта. Мислях си го. Бум, мое! 9-9-3. Зорай. Ние го правим. Зоро забравя кола. Танка и драка не добре, значи ще го вземем четоте. Legend. Double kill. Shut down. Дур. Няма проблем. Беше ясно. Там има някой.
мастерито. Е с улт. Намали. Аз съм с улт. На косъм да ме удари. Тако ми дава. Това си го купувам. То ще си купува това. Тя винаги идва. За как? Сериозно ли? Та така се провали телепорта? What the fuck? Чай, искам целият ми тим тук. Сураката. Добре, тимото се върнаше добре. Тия се предадоха най-накрая една победа и една загуба и една победа в един епизод. И така, това ще бъде за днес. Сега ще дам на мастерито Джири, защото беше про. Супер! Токен. Какво имам тук сега? За Демек, Твича и Физа. Така хора, до тук ще приключим с този клип. Надявам се да ви е харесал и чао от мен.